Здравейте отново, почитатели на баскетбола. Връщаме се в зала Свети Георгия София, за да проследим и вторият двобой от днешната програма на живо в ефира на B1B Sport TV между съставите на Food Court и Voltron. От 12-я кръг на регион Запад Б е Българска баскетболна лига. Съдия на двобоя са отново Стойчо Мучев и Иван Илиев. Ето и съставите, домакините от Food Court, изцяло в черен спортен екип, с номер 2 Огнян Касабов, 5 Методия Александров, 6 Николай Николов, 9 капитана играещ треньор Александър Овчаров, 11 Кристиян Василев, новото попълнение на отбора, 13 Георги Чакъров, 69 Ахилея Зикас и 96 номер мистър Джимми Хънт. Срещу тях състава на Волтрон, изцяло в червен спортен екип. Четвърти номер Мартин Младенов, 5 Янко Минков, 6 Николай Василев, 7 Стефан Якимов, 8 Йордан Велков, 9 Самуил Владимиров, 10 Йоан Пенев, 12 Константинос Ифантис, 13 Николай Покровнички, 14 Алекбер Рамадан, 15 Кристиян Димитров и 20 номер Константин Касъров, капитан и играещ треньор на тима. Всичко е готово за началото на тази среща. Food Court, казах ви още в предишният двобой от програмата, който завърши преди около 30 минути. Локомотив София победи Политехника 69-57. Та се върне на темата. Food Court е на второ място в регион Запад в вторият ешелон с 9 поредни победи, но и с матч по-малко от лидера Спортни таланти. Така че няма загуба до момента отбора в черни екипи. Да видим дали пък Волтрон ще нанесе първа такава. Волтрон пък са на последното място от 8 отбора. Начало на тази среща само с една победа и 9 загуби. Но интересен факт е, че в петия кръг тези два отбора изнесоха страхотен, много динамичен и зрелищен двубой, който буквално в последните секунди Food Court победи с една точка 87-86, така че всичко е възможно. Кои започват за състава на Food Court? Естествено с номер 96 Джимми Хънт, обаче виждаме сега на тройка на Волтрон. Какво начало! И ако не се лъжи, именно капитана и вдъхновител Константин Касъров с номер 20 открива своята сметка. Веднага обаче отвръщат на удара съперниците с две точки. Дело на Методия Александров. Освен него, Джимми Хънт с 96, с номер 13 виждаме Георги Чакъров. Още едно добро изпълнение. Сега ще ви кажа, останете в стартовата петица на Food Court. С номер 69 Зика. Сега още една хубава тройка за Волтрон. 2-6. Много интересно начало от тази среща. Джимми Хънт. Всичко може да се очаква от американеца. Отново пас към Александров и той връща 3 точки. 5-6. Ах, каква начало на тази среща. Тройка след тройка. За Волтрон, освен капитана и треньор, играещ Касъров с номер 7, виждам сега Стефан Якимов с номер 13, Николай Покровнички, също млада надежда, 18 годишен едва. Процеса на играта ще уточним и останалите. Методия Александров сега дига ръка в знак на признание с 6 номер Николай Николов за Food Court също така. И да видим последния от стартовата петица на домакините. Чакъров вече го споменахме. Зика също. Още една тройка за Волтрон. Трета поредна. 5-9. Какво правят момчетата в червено? Явно Константин Касъров през новата 2021 година е заложил в тренировъчния процес на стрелбата от зоната за 3 точки. До момента 100% успеваемо за тях. Но сме едва в третата минута на двобоя, разбира се. Безспорният фаворит в тази среща Food Court. 9 поредни победи. И с подсилването с Кристиян Василев. Сега Касъров, виждате как след 3 поредни опита бе затворен там, блокиран, не успя да отбележи. Зикъс към Джимми Хънт. И
Николай Николов успя да спаси топката. Александров, отново Николов. Взе си и борбата след това, но пак не му се да реализира. Янко Минков е последния в петицата на Волтрон. Касаров към Покровнички, който направи много силен матч в последния за 2020 година, въпреки че отново стъпиха. Ето сега, първа грешка от зоната за 3 точки на Волтрон. Не е нормално, бе след 3 поредни тройки да сбъркат. Джимми Хънт. Добре се бори младия Покровнички срещу него. Пропуски под коша сега и за фудкорт. Николов обаче бележи тройка. 8 на 9. Пас сега към Мартин Младенов. И той е на 18 години само атакуващия гард. Добра сплав е направил Константин Касаров между опит и младост. Сега неговата атака бе спряна именно и то чисто от Георги Чакъров, който сега пък е фаулиран. Интересно начало на този двубой. Въпреки че играе втория срещу осмия в регион Запад Б. Да напомня само, че следващата събота са и четвърфиналите на януари в зала Диана в Ямбол от турнира за купата на Българска баскетболна лига, където достигнаха доста интересни отбори, така че истински баскетболен маратон на 16 януари в ефира на B1B Sport TV. Равенство 9 на 9, след като само един от наказателните удари бе реализиран. Добър финт сега на Мартин Младенов. Паса му обаче се оказа малко неточен. Страни, дига ръка сега, се извини. С номер 15 виждаме за Волтрон Кристиян Димитров, тежкото крило в червено. Приполовихме вече тази първа част. Равенство 9 на 9, но пропуск сега отново на Чакъров. Но все пак да кажем, че само с 8 играчи в тимове Елис е фудкорт, което определено ще им бъде по-трудно. Само 3 смени ще имат. Докато Волтрон са в пълен списък от 12 играчи. Така че Касаров ще има голям брой вариации за петица на терена. Няколко грешни атаки на двата отбора. По-скоро неточни. Джимми Хънт. Хубаво избере Чакъров сега, да видим след тази триходова комбинация. И той обаче доста страни от целта. Покровнички. Не успя сега, влезе преди малко Кристиян Димитров. Зикас. И тук чужестранният тандем в атака. Американско-гръцки дует, така бе, Зикас и Гънт. В крайна сметка и той не успя. И Мартин Младенов тръгва. Бавно се изнасят напред. Сега излезе да ръководи от страни Касаров, да видим как оттам ще види играта на своите момчета. И две точки за Мартин Младенов. Отново Волтрон излиза напред. 9 на 11. Подготвя се смяна в фудкорт. Те не са много, така че ще ги запомним бързо-бързо. Чакъров. Тройка за фудкорт и излизат напред домакините. 12 на 11. Да, нормално е тук в второто ниво на регион Запад да не искаме някакви супер бързи, опасни атаки от двете страни. Но тройка сега на Стефан Якимов и отново Волтрон напред. 12 на 14. Наистина много тройки в тази първа част. Ново равенство след попадението на Николов. 14 на 14. Преди минути завърши и другия двубой от Националната баскетболна лига, където неочаквано трудно Балкан Ботевград
Сломи съпротивата на Спартак Плевен с 85-79, като забележите последната час плевенчани се наложи с 30-15 с малко позакъснял финален штурм и трудна победа за шампионите. Да, наистина потвърждавам и другата новина, че срещнах сега преди малко изявление на наставника на Черноморе Галин Стоянов, че е подал своята оставка. Вече изчакваме на президента доктор Ганчев на Черноморе дали ще бъде приятел и Черноморе Тича ще остане без треньор. Ще видим. Смяна сега, с която се позабави малко. Виждам в игра сега играча с още едно хубаво изпълнение и още една тройка за Волтрон. 14-17. Е, наистина, след края на частта ще проверя точно колко са реализираните тройки. Още една. Нали пък да поставим рекорд за една четвъртина, колко отбелязани тройки ще има. Касъров отново се появява на терена. Както се казва, сърце юнашко не трябва да стои. Виждате от как много далеко се опита да стреля. Виждаме сега момчето. Да, момчето Симон Владимиров на 20 години. 175 см. Имах възможност да разбера наистина много тежка история на този мъж беше, бих казал, с номер 9 Владимиров, който сега играе в защита. Адмирации само за тези, които са му подали ръка след тежък период в неговия живот. Още две точки за фудкорт, които излизат напред. И са го върнали отново към активна дейност, така че поклон за тези, които са успели да вдигнат на крака Самуил Владимиров и той да е част от отбора на Волтрон. Тази зона явно се оказа проблема в зала Свети Георги, тъй като и в предишния двобой тук отново имаше така опити за изчистване на настилката. Виждате как се прави. Полеви начин с подметките на маратонките за дружно и двата отбора. Сега ще видим още някои от попаденията от зоната за три точки. Това е тройката на Якимов. Тук добрия пробив пък на Николов. Всичко вече е наред и играта е подновена. Покровнички с номер 13. Касаров. Много от близка дистанция се опита. Мисля, че се поразминаха малко дамата с Владимиров. И това се случва. Макар и крехка, все пак фудкорт успя да излезе напред последна минута на тази първа част. Александров взе битката под коша. Касаров в крайна сметка стигна и започва поредна атака за червените. Самостоятелен пробив на Касаров и нарушение в атака. Съгласен е. Вдига рамене. Явно фудкорт или домакините по-точно в тази среща само с 8 състезатели са решили, може би, с по-икономичен режим, с минимум усилия да стигна до 10-тия си успех в шампионата. Да видим ще изпитат ли затруднения поне на този етап. Не могат да се откъснат в резултата. Зика срещу него Владимиров. Браво на Владимиров, наистина. Ето сега успя да отнеме с плонш топката. Изтече атаката на фудкорт. След като разбрах за тази история, наистина жалко, че не успя да отбележи Самуил Владимиров. Джимми Хънт подхваща поредна атака за фудкорт, която може да се окаже и последна за тази час. Зика се опитва тройка. Не точно. Ще има ли време за още една атака? Владимиров сега хубав пас. В последния момент обаче
Успя да бъде пресечен. Има време, още 5 секунди има. Смяна. Напуска. Двойна смяна и Владимиров напуска и Димитров. Пропуснаха, ще има ли време за атака пак сега на фулткорт? Не. Джимми Хънт стреля, отбелязано след сирената, така че първата част между фулткорт и Волтрон приключва при резултат 19 на 17. Начало на втората част и то ударно за Волтрон. Мартин Младенов бележи две точки и изравнява резултата 19 на 19. Направих си труда, успях да проверя статистиката. 9 тройки са отбелязани за 10 минути. 4 за фудкорт и 5 за Волтрон. Сега може да кандидатства за рекорд по този показател. Хубава идея сега на Касъров. Да намери свой съборник, който бе останал сам под коша. Касаров е с 6 точки, толкова на Якимов. За фулткорт Зика се същия брой попадения. Николов с 5 и Александров също с 5. Така останалите за петицата на Волтрон. Опит сега на капитана Касаров, който е с номер 20. С номер 7 е Стефан Якимов. С 13-ти е покровнички. Мартин Младенов е с номер 4. Джимми Хънт се разписва. 21 на 19 за фулткорт. И последния от стартовата петица за червено. С номер 5. Янко Минков. За фулткорт, освен Джимми Хънт. С номер 96. С 9-ти Александър Овчаров, капитана на отбора. Още две точки сега и за ново равенство. Много хитро изчака тук да изскочи неговия съперник и отново фулткорт излиза напред. Овчаров бе това, като реализира 23 на 21 за домакините. Виждаме и новото попълнение вече за фулткорт в игра. Кристиян Василев с номер 11. Дебют за него с черния екип. Има някакви претенции там от играчите в черно към съдиите. Смяна в състава на Волтрон с номер 10. Виждаме Йоан Пенев, също на 17 години. Да, виждаме и тук се дава шанс на младите. Неуспешен опит за 3 точки сега. Отлична игра в защита на Касаров. Много хубав блок. Чисто, покровнички, той със самочувствие. Добра техника, дрибъл. Показва Касаров каква комбинация ще трябва да изиграят неговите момчета. Няма много време обаче. 5 секунди до края на атаката.
Касаров взе борбата. Минков. Отново към Касаров. Дали ще опита тройка? Не успя, но топката отново скача в играч в червено. 3 или 4 поредни неуспешни опита за Волтрон. Чакъров с номер 13, 6 е Николов, 11 е Василев, 96 е Хънт и последния от тази петица. Сега ще ви кажа кой е. Тонал Хънт. Не успяха и при този опит, но Чакъров взе борбата. Останал сам Кристиян Василев. 3 секунди до края на нападението. В крайна сметка дори не успяха и да стрелят. Сега възможност. Мартин Младенов. Младоците в атака на Волтрон. Пропусна покровнички. Взел отново топката. Няма, ще изчакат сега. Да. По-опитните се играчи. Касаров и... Който виждате как спортменски изчака да се върнат всички. Дори съперниците от... отбора. Смело тройка тук. Опит по-скоро на покровнички. Не успя. Но няма ли самочувствие на това 18-годишно момче. Много Чакъров. И този път най-после Кристиян Василев се разписва 25 на 21 за фудкорт. Ако успеят да поддържат така една сравнително малка разлика до края на първото полувреме, до което има още 6 минути, наистина ще се запази интригата. Касаров сега ще си почине малко. Смени в двата отбора и то доста. Методи Александров се завръща за фудкорт. Огнян Касабов остава. Съвсем малко не стигна тук за тройка на Якимов. Игра с крак. Продължава атаката на Волтрон. Ами 5 минути преди края на първото по време, може да кажем, че втория срещу осмия равностойно игра. Отлично начало за червените, постепенно обаче по-опитният отбор, по-обиграния, така излезе напред в резултата. Много технично изпълнение сега. Опитаха се и с голяма бързина да го изпълнят. Кристиян Василев, много хитър пас под коша, но не успя да овладее неговия съотборник. Минков подхваща тази атака за Волтрон. Самия факт, че първият двобой се е решил в последните секунди. Отново Самуил Владимиров не успя този път да поведе точно, но това, което ви разказах за него, наистина само адмирации за този характер. Браво сега на Владимиров, пребори се за тази топка. Къса стрелба и отново Владимиров печели. За втори път се хвърля смело пожертвателно на земята. С номер 10 Йоан Пенев, другия младеж, само 17 годишен. Владимиров изчака сега към Якимов. Доста дълго време се запази този резултат. Явно и тази среща няма да е от най-ефективните като коефициент на полезно действие, но след десетината почивни дни между Коледа и Нова година явно
все още навлизат в игрови ритъм съставите. Може да искаме и максимума. Владимиров сега отново. Браво. Хубав пас към Йоан Пенев, който като че ли не очакваше. Много добра като идея. Не очакваше Пенев обаче да... Да, ето видяхте, сега се извини наистина. Са от едно поколение, но идеята бе страхотна. Зато и така трябва да си концентрира във всеки един момент. Знаеш откъде и как ще даде топката при теб. Отлично изпълнение тук. Нови две точки за фудкорт. 27 на 21. И сега най-вероятно ще има прекъсване за Волтрон. Да, така реши Константин Касаров. Край на прекъсването, поискано от играещия треньор и капитан на Волтрон Константин Касаров и при резултат 21-27 Волтрон подхваща атака с моят любимец, мога да кажа, Самуил Владимиров. Хубав пас отново на играча с номер 9 под коша и две точки за Волтрон 27-23. Зикас можеше и да комбинира. Сега прекалено дълго задържа топката. Бе фаулиран в крайна сметка. Имат още разположение. Доста секунди за организация на атаката. Почивка бе дарена на Джимми Хънт. Виждате, че го няма в петицата на черните. Добре се пребори Янко Минков тук. Взе битката към Владимиров. Какво ще измисля сега? Към Касаров. Той изчаква да разбиди разположението. И какво ще опита. Много атрактивен състезател. И тръгва сам под коша. Видя, че няма да стане там. И отново страхотна битка. Ще успеят ли сега да се върнат на време? Владимиров взе тази отскочила от таблото топка. Поредица от карамболи. Номер 12, Константинос и Фантис. Също се бори до последно. Така, не искам да издавам възрастта му, но е на преклонна възраст. Така че само адмирации за такива спортно дълголетие на родения в Гърция Константинос и Фантис. Минков. Владимиров, хубав пас на Касаров под коша. Бе надскочен там. И тук две точки бележат фудкорт след дълго затишие. 29 на 23. Този път да видим дали ще тръгне сам. Касаров прави го. Срещу него бе Методия Александров. Според реферите чисто му е избита топката. Ядоса се Касаров и ще излезе. Не. В крайна сметка реши отново да се върне на терена. Емоционален е. Почивка е дарена на Владимиров. Минков. Страхотно изпълнение на Янко Минков и 29 на 26. Отново разликата само 3 точки. А до края остава една минута на тази втора част. Александър Овчаров
Много хубаво видя под коша на своя съотборник. И 31-26. Отново Минков. Ще пробва ли пак от тройката? Пенев. Към Касъров. От много трудна позиция бележи Константин Касъров. 8 точки за него. 31-28. Наистина определено достойно държание на Волтрон през тези първи две части. И 3 секунди до края на първото полувреме. Ще почине Касъров. На негово място Николай Покровнички с номер 13. Атаката за футкорт продължава. Овчаров сега какво ще измисли? Към Александров. Добре под кош. Имаше ли нарушение тук? Според мен не, чисто бе избита топката. 23 секунди, а само 8 до края на нападението на фулткорт. Касабов към Александров. Този път са нарушени правилата срещу Методи Александров. Тежкото крило на домакините, което сега ще изпълнява наказателни удари. Не издържа Касаров и отново се връща в игра за последните секунди. Бележи първият наказателен удар Александров. 32-28. Но и Касъров взима борбата при отскочилата топка. Имат време да си организират атаката. 10 секунди до края и на нападението, и на частта, и на полувремето. Касъров най-вероятно ще завърши с стрелба от зоната за 3 точки. Ще има ли добавка? Втора добавка и в крайна сметка пропуск на два пъти за червените. Така при резултат 32-28 за Фудкорт срещу Волтрон приключва първото полувреме срещата между тези два отбора от 12-ти кръг на регион Запад Б, Българска баскетболна лига. След кратка пауза отново ще се върнем в зала Свети Георги да проследим на живо в ефира на Билан Би Спорт ТВ и втората част на този двубой.